И това бяха 10 факта за твоята сперма. Аре, снимаме. Аре, спираме видеото. Аре, цъкаме. Къв си ти? Здравейте! Добър ден! Ето ти го. Чух, че вие сте някакви геймърчета, между другото ви следя ви канала, много интересни видеа правите, гледах ви видеото, което тук ще прочита преди 69 секунди. Както виждам този младеж тук и това дебелото геймърче, искате... Ти не, че и ти си 2 литра кола дебела. Значи... Ти бе! Реалният живот не е така. Добре, значи искам да ви покажа, искате ли да работите в Макдоналдса ни за под минимална заплата? Аре, Ще много чисто. Добре, и ти искаш бе дебело кенче. Ела стига, ма! Ела ти разнам. Вижте в реалния живот да се сера. Вземи миши, дай, добре. Окей. А къде е Макдоналдс? Ще ни покажеш ли бе? Аз сега да ви покажа къде ще работите. Елате сега, елате. Виждате ли този шел ей там, не трябва да е Макдоналдс. Виждате ли? Опа, Да, виждам. Добре, айде тръгвайте натам. Айде, пожи. Аре. Стига бе, улиц Спотън! Аре. Тъй ги прави. О, добър ден! Добър ден. Вие трябва да сте новите работници, нали? Да. Патици и кенчето Кока-Кола. Да. Добре, елате насам. Ела бе! Ако ще кажеш да еш. Така, значи, неориентирано може да напитите. Ти като ти търсиш за капките и да минеш на главата. Дали напи премиум, виждам, че това му е любимото на този човек, ето тук. Окей, бе, теб ти е любимо, теб ти го пиеш през цялото време. Това тук са печките, фритюринга, да си мажете ръцете, това тук са гишетата и ярчо. Много интересно. Добре, чао. Смотан дебел бургер пръст. Брой си животите! Не знам какво да правя. Искам един мега лард скибиди мишо бургер и едни картофки с медиум. Веднага. Те са бургерите, бе! Абе, в мене са аз ги взех, че да ги топла. Бързо. Окей. Чакай да ги туриме. Мишил, колегата ги е взел да ги стопли, хубавичко да ми топли кафето. Може кажете да ми ядете бургера? Чакай, бе! Стига си ме била, бе! Готово топла, бе. Сега ти го дам. Значи ще станеш на сурово пиле. Ето ти. Картофи ще ми ядеш ли не скрили? Абе... Аре ти да му дадеш, аре ти да направиш нещо. Ето аз веднага му дава. Дай пари. Веднага. Аз за разлика от тебе ти го давам топло. Буквално ги изтроих тук, защото от печката. Виждане да е скоро виждане. Аха. Аз имам пачките, не. И аз имам пачки. Даже имам глава на пачки. Стига, бе, ще ми щупиш униформата. Да. Братро, защо ще ви прозорците? Какво бе? Какво става? Да, вие не може да си вършите работата си и чакам, не ми се чака цяла вечер за ни картофи, сам си ги сготвя. Нали ти дадох ви смотаняк? Абе, Къде е касата? ето тука. Не? Абе, що му покажа, бе, значи вземе парите, бе, ти смотан ли си, бе? Мерси за парите, довиждане. Дай си парите. Доби го! Я чакай. Това е обир, има пистолет. Стига, ма! Може ли пръща себе си? Има ли някой на тая каса? Стопи ли ми панталони, кари са ми дай нови. О, добро утро. Може да посоча? Ще да си смена дрехите. Може да И една посоча? сладичка. Сладички какво?
И соличка. Добре, соличка само. Ведеш и сода и ще пръса мозъка. Да се спам содичка. Къде е солата, брат? Всичко си взел за себе си. Ето ти една содичка. Бе, дадох му содата, бе. Ма що всички си взел за себе си? Ти пикам. Веднага върни се поболя да ти пикам, брат. Добре, ето ти... Абе, стига, бе! Сега ще дам, бе! Спи се. Не е поръчката, добре, бре? Ето ти содата. Кой ти дай нещата, не аз. Аз не искам сода и... Сега! Върни ми! Съжалявам, няма... Как не може да имате? Съжалявам, Това няма... е приемливо! А сега ти ще ми ядеш. Имаш 2 секунди. Заповядай. Аз... Ето ти! Виж, Ето ти! Ето ти! Доброто. Добро утро. Макар че то вечера, ама това е друг въпрос. Защо няма идея? Направо ме настраха да учи от това космова маняк. Доброто. Добро утро. Бягай, бе! Хайде, мълчи, да се мълчи. Три, два, едно. Ти да спазя, бе! Ти взяш първо мишил. Лол. Здравейте! Къв си ти? Здравейте. Виждам чистачи си. Аре, чисти, няма да те притесняваме, ние просто ще продаваме бургерчета. Проживете. Абе, брат, има си специална врата на касата. Не можеш ли да изседеш от там? Бати ме. Майко ми ще е много силен. Как даде тази идея? Какво беше това? Хуя ми. Имаш ли такъв изобщо? И ти не. Аз съм момче за разлика от теб. Не се знае. Здравейте! Добро утро! Искам един дари на Пит премиум. Добре. Така се прави. Гледай сами шиде. Така се прави. Гледай. Здравейте. Дай пачки. Вижте, господин, имате някакъв проблем с... Вие гърч ли получавате са? Бе, не можете да си оправите компютрите, бе. Абе, брат, какво ти, бе? Беше ми отдехте и плаках цяло нещо. Защо нямаш тяло, имаш само облекло и глава? Като скила сборди са и мишите, не може абсолютно всички да са еднакви. Като тебе, олигофрени. Или като тебе дебела нещастна кола. Дебело нещастнико! Много е! Много хора! Дебело нещастнико! Чакай си го запише. За тебе! Чакай, пише думата. Щастнико. Какво? Лъвия? Разгледаш ли какво? Ми да, чуда се какво да правя. Къде си нещо е? Добре, хубаво, аре отивам в склада. Готово. Почупи прозората. Стига, бе! Абе, тъмън да отправихме, бе! Вижди ли тълма? Ти ще го просто трябва да поръчаме. Отида да поръчаме. Какво се е видял? Час и трябва да се поръча. Какво беше това? Оф, ма и аз почвам да халюцинирам от War Thunder. Здравейте, господин. Искам да поръчаме едни дърва и стъкло да поръчам. И трябва дори мангро. Абе, чистачото кафари гледай към прозореца, не виждаш ли какво виждам и аз, бе? Какво беше това? Аз съм някакво на това. Затова идвайте в килера, бе, чистач!
се махна. Чистачо, да знаеш, ако видиш нещо странно, което да те гони, се криеме в килера, чули? И когато на Мишил, защото там има най-ново място. Добре, той ни разбра. Чули? Да. Има ушна хелф. Ти, че оглеждай се. Когато видиш нещо странно, се криеш в килера. Стига, няма Мишил! Само остана да си се захванеш, бе! Стига, ма! Не! Чистачо, ти кажа джелата! Става ден, хора! Става ден! Аз съм викам тук, ели бързо към... Айде, чистачо, идвай с нас! Идвай с нас, чистачо! Идвай! Бързо към апартамент. Бързо! Къде пред бързо няма време, няма. Къде е? На кой етаж си? Отключи, че не е. Такова? Готова! Елате да ви... Какво трябва да се качвам пак, улич Милтон. Елате да ви раздам заплатите, къде сте. Чакай бе, ела да ми дадеш и на мен, че ми избута без Милтон. О, може би. Така, елате сега да ви раздам заплата. Аре, взимай. И ти взимай. Мерсинка. Взимай, лапай пари. Къде е последната? Абе, дай, аз ще я взема за нея. Ето, взимай. На. Абе, да ти сера в устата, трябваше да Колко ми даде? $5. Не си много. Не, това са 25 стотинки. Вие знаете ли, че около вас има чудовища, които пърдят на всеки? Къде Да ти от някаква мистична диария и за жалост няма Искате кене. да играете War Thunder по цяла вече разхода да направи, Калифинирате, не знаете къде се намирате, на кой свят се намирате. Абе, батите, аре, бегай! Ай, известно! Аре, бегай! Благодаря на моята майка! Окей, аре са да спинкаме малко. Чистачо, аре са лека нощ. Това ще приеме до нас. Ти са сме в студиото. Спи по средата на деня. Окей. Еми, брат, ние сме нощна смяна, бе, човек. Ами, айде ходим си да нещо за паване, не знам. Нещо ми се яде. Искате ли в мола? Аре да ходим, да. Еш. Само да махнем. Аре, чистачо. Заключвай. Че си махна това бунище като униформа. Мирише, бате, тялото. Аре, идвай. Идвай, бе, чистачо! Айде. Аре да ходим към мола чочката. Ще брат. Малко да похапна KFM. Няма пропусаш тази част от деня. Да. От тук. Но това е паркинга, бе, чистачо. А как си казваш ти? Пеш кокъл. Аз пак ще ти викам чистачо. Здравейте! Къв си ти? Аз съм мистер... Така се посрещаме? Аз съм господин Скеле 1518. Бегай с това смръдлив кон, бе. Искаш ли да погалиш? Искаш ли да го погалиш, а? Не, но мирише. Няма да Но го мириш. Спри без! Стига си го хапал! Стига си го хапал! Извинете, да. Иначе искате ли да го Брат, погалиш? много смръдлив. Искате ли? Защо? Стига, бе! Добре, малко! Стига си го хапал от тая папка, стига! Извиняй. Може ли ще отидем горе? Ще избия зъбите. Аз ще отидем горе с инсталатора. Оп, айде. Айде, чистачо! Браво ми, чистачо. Аз се пепи кой беше. Какво беше? Абе, ще му викам чистачо, по-готино. Не съм чистачо. Еми, ти си чистачо в икеята. Какво си вземе? KFM? Макдоналдс и какво? Аре, мастарини. Дайде, какво си юнайте? Ела тук са поръчките. Не съм чистачо. Здравейте, какво ще желаете да Добре. че искам много да ви вземам поръчката на? Едно динарче. Едни мастър скрим яс фрайс. Много искаш. Един динар. И едни мастър скрим яс фрайс. Мере. А ти чистачо, какво няма ли да си вземеш нещо? Мастер скрими аз фрайс. Добре. Две крими яс фрайс и едно дюнерче. Си ми застрава пред очите, бе. Готово. Елате да ви дам суровите картофи. Да. Ето ви динарите. Мерси. Между другото, Мерси. съм ви виждал наскоро тук около мъгълната да се въртите.
Какво става? Не ли работите там или? Да. И ми си скоро ще махна от самия. Да. Какво става? Ами, има някакви чудовища, разбирате ли, просто ужас. Да, бе, брат, пълен Между ужас. другото, Аз да я знам храна. аз между другото не съм жив, както може да видите, защото предимно съм скелет, но не знам как стана това, имам чувство, че съм Уилям Афтън в момента. Така. Аз между другото преди съм работил в този Макдоналдс, имало какви ли не луди неща се случвали, и от цяло И ти затова ли си мъртъв? И като я се посират всяка вечер, само ми дават нощната смяна, не знам, що Арел дали може и път ви ще вземат. Ама ти затова ли си умрял? Защото някакво странно аномали Той те е говори бил. много разбираемо, не съм извънземно, ти разбирам езика. Бе, да ти пикам на глава. Чай се трябва пак да ходя. Добре, Ето да, това е като цяло как е живота. Абе, Зле. Ела си дирал за храна. Алте да ги раздам храна. Това трябваше да го кажа, когато ми давах дюнерите. Я виж ли, снимаш ли сега? Снимаш ли? да. Добре. Елате да ви раздам храна. Взимайте. Стига бе, той граби всичко. Я ми дай коня бе! Така ли? Добре. Чао. Чао! Тамън не мирише вече. Тамън. Аре да седнем на Едната беше от тебе, само това ще кажа. Мойквай. Ето тук направите, че явно не са се постарали да направят нас. Какво гледаш, бе? Аз се виждам храна. Добро утро, пак се върнах. Брат, Махни си! махни си с мъглия. Стига си го хапал, бе! Не Ти убил смутания. Купи го хубаво. Не, спри, бе! Той проявява насилие срещу животните. Но ти е зор. И срещу Аре са. скелетите. Как Чао. ще? 9 години затвор ще ти бъдат малко. Аре, Връзките ми добре, сложим долу. аре да слизаме долу. Опа, Какво направи, бе? грешния скалата да цели. Аре. И сега какво правят горе тия? Айде ги пикнем. Ето ви. Много интересно. Седно. Тук ще получим нещо да... Има калфон, те ще купим ли калфон? Не. Текста маркет. Не да влизаме. Аре да влизаме. Тук Тук се влиза нещо по серите да ти. Бе, много ти е зор, къде се влиза. Значи какво имаме тук? Нормал монитор за 150 диманта, да ще пишем. Бол монитор. Дебю ред монитор. Хил. Тук има някакви хладилници. Аре се вземем някой хладилник. Ами ще Си видя ли цената или? Кой ще плати? Кой ще от коняк? Хладилници с масло, Pro 60 дисплей and phone calls not guaranteed. Двой. Не яш от смърдителна дебела Юми. Здравейте, след малко ще затваряме мола на всички посетители. Повтарям, след малко ще затваряме мола, защото навънка вече е 69 часа, моля да напуснете. Аре да напускаме. Къде е за стелата? Идва. Излизай, че трябва да затваря. Време да ми изобщо не чух това, което казах. Аре, да излизаме. О, майко ми. О, вече чакам за ръка. Да. Аре да ходим Абе, към Макдоналдс. пресичай така, бе, ще те даде кола, бе. Времето лети.
Абе, брат, кой кара посред нощ, бе? По-леко ти усети, но по-лека чови лови. Окей. Къде идва Стела, бро? Идвай, ма! Той свика. Идвай, ма! Види... Чакай, нима! Не. Сера в устата. Оу, пак трябва да свиквам с миризмата. О, паткан. Аре да си турим униформите. Миризмите. Здравейте ви, изобщо тук, той сте писали втория етаж от 100 години. Звайте се Това е. бъдем на работа. Я положил всичките в асансьора. Всичките в асансьора. Всичките в асансьора. Ай, по-бързо. Тя кажи пак. Айде, бе! Кажи Как пак. го казва? Кажи пак. Аре, нагоре. Давай. Ще трябва да чистиме тук това бунище. Абе, къде отиваш, бе? Трябва да чистиме. Е, това е моята работа, ей. Ми добре, нека той да го почисти. Ние ще отидем да обслужваме. Пускай работата на него. Учи ли това не е възпитано? Ами ти бе, ти не си става днеце. Абе си изчупи се гащите, бе, и униформата. А тук са изчупени прозорците. А те факт, той да ни донесат материалите. Да, бе, брат. What the Те fuck? правят това. Това е тук. Стоя тук. What the fuck? Какво направи? Моето коле. Какви духове го на Къде пътя? е тук телефона? Трябва ти да добри край на града. Абе, тук е, бе, сляп. Тук. Няма телефон вътре, бе! Оня го щупи, като дойде път лицето ми с дъха си гнусен ме обгазира с газови. Ще престанеш ли да се пикам на главата? Къде има телефон тук, бе? Абе, къде си, бе, чистачо? Ела да ми правиш компания, къде си? No cars. Какво? Има духове. Стигаме от Чистачо, ела тук. Ела тук. Абе, чакай бе тази телефонна машина, бе. Ако намеря някъде. Какво правиш, бе, Лайна? Трябва да поръчиш още дърво за касата, че един дойде, щупи касата и си тръгна. Смукач. Защо ти не се обадиш всеки ден? Сама да търся телефони. Абе, смукач такъв, стига си ли чупил базата, бе, смукач шлоха. Няма телефони! Това беше най-близкия. Беше чупи говорителя. Върни се, че ни щупиха касата. Вика, вика! Лимитирам! Остана тук, бе! Лимитирам! Помощ! Елате да видите! Помощ! Къде си, бе? В кухнята! Бързо, че лимитирам! И ти лимитираш! Чистачо, ела да ни сдърпаш надолу! Ела да ни дърпаш надолу в кухнята! Паднах. What the fuck? Помощ! Чай. Моля ви се! Чао, аз си тръгвам, чао. Къде бе? Лета, помощ. Помощ. Поправи се. Откъде намери? Беги, бе, дори не си го помисли. Като за твоя въпрос трябва да ви се неща. What the fuck? Чистачо! Влизай! Затвори! Майко, как вика като малко момиче. Ти, това е едно ниво. Абе, затвори я! Първо изяш Стела Про. Стела Про! Къде? Няма го. Щупи ли вратата? Не, аз имам вратата. Добре, имам врата. Чай да туриме. Мръдни да тура вратата обратно. Ето бе! Добре, че си ти, че да имаш какво да правиш касата. И щупиха прозорците, бе. Пак.
Стой, дай да стоим тримата. Имаш диамант. Я дай тук насам. А някой къде да дойде? То пак ще прозорите неща тук. Виж те, бе! Близни просто в това, бе, какво се видял, бе, какво си неща. Чистачо! Къде си? Дайте половина телефона, да сваки по-хубаво да се обана. Къде си тук? Чистачо, дай да седи. Аз излизам от тук, аз се махам от тук. Дига ми като малко лапа, бе. Къде си, бе? Идвам да потърся О, това, бе. къде? Какво си ти? Ела ми тук. Ела ми тук едно пред KFC. Ела тук. Къде си, бе? Къде си, бе, шматко? Отивам към феберето. Къде? Та шматко избяга. Ами, има там пълноцата, бе, по-безопасно и попреш тук на пътя, бе, ти. Абе, аз ще седи тук. Здравейте. Значи има някакви тук отпред някакви луди животни, ужас просто страшно е. Ще ги помогнете по някакъв начин. Ела с нас да ни пазиш, ние ще насерем Добре, гастите. ще дойда с вас, вие какво има сега. Губите ми времето. Бати сме. Абе, ако трябва ще взема камера да записвам. Те преди нямахте ли краса? Имате, добре. Къде са ви плочките? Бездомни ли? То някаква шматка идва и постоянно ни чупи нещата. Ето тук ни чупи прозорците. Ми нямаше при да си го правиш, бедняк. Абе, брат, ние колко пъти го оправяме, бе, брат? Зато ме извикахте, къде ще проверя. Как да проверя като асансьора не е тук, чакай. Мерси за парите, мерси. Аз ще проверя на горния етаж, не би трябвало да има нищо. Излез! Къде си, бе, нещастно чудовище? Тия не разбраха, че няма нищо сега тук. Къде си, бе? Си губят времето. Виж това ви. Ого. Избягайте! Виж, ти има още по-филм, ти питам на Бягайте! О, ще умра!